Начин на живот тази седмица ще ви запознаем с едно уникално дете, с една уникална малка дама. Тя е варненка, постига непрекъснато много водни успехи и не само, постига успехи и на сцената, постига успехи и в живота. Една малка дама, която може да послужи за пример за всички останали, не само на нейната възраст. Запознайте се! Джорджия Кадоглу е родена на 9 ноември 1998 година в Гърция. Баща ѝ е гръцки гражданин, а майка ѝ е българка. Живее, учи и носи слава и отличия на Варна. През последните няколко години Джорджия постига високи спортни резултати във всички стилове в плуването, като подобрява и редица рекорди. През 2008 и 2009 година тя става 15 пъти републикански шампион на България. Класира се на 5-то място в световен шампионат по биатъл. На басейна до Джорджия. Това си е направо чест. Джорджия, от колко години спортуваш? При мен всичко започна много спонтанно. За първите си уроци по плуване взех при Ангел Чакъров в спортен клуб Делфин. Първо имах страх от водата. Майка ме заведе на дом Младост, където започнах да правя тренировки по плуване. И постепенно се очупвах във водата. Тренирам от 7 годишна. Първото ми състезание на остров Крит, където взимах уроци при покойния Цецо Голомеев, взех златен медал, което много ме запали. Тогава много се радвах на медалите, но последствие осъзнах, че са важни резултатите, защото в басейна си сам и се бориш с самия себе със собственото си време. И започнах да тренирам по-усилено и да влагам повече усилия в това, което правя. През 2010 година Джорджия става 8 пъти републикански шампион. Участва в 7 международни състезания. Печели 41 медала. За постиженията си в областта на спорта през 2008, 2009 и 2010 година Джорджия е удостоена 3 пъти с приза лауреат на фондация Димитър Бербатов за най-успелите и талантливи деца на България. През 2011 година Джорджия става 8 пъти републикански шампион. Участва в 8 международни състезания и 1 световно първенство. Печели 72 медала. Тези и още много отличия са стимулът на Джорджия да продължава все напред. А каква да е провокацията към всички останали деца в басейна? Плуването е втория по популярност индивидуален спорт в света. Плуването може да ти даде много, то взима, но и дава много. Плуването ме направи много организирана, дисциплинирана, поддържат се хубави тела. Спорта е много важен за всички нас, за съвременните хора. Мисля, че е много по-добре да тренираш, да спортуваш или да четеш някоя книга в някоя библиотека, отколкото да стоиш пред компютъра. Така че, който мисли да не се колеба и да скочи смело в басейна и да тренира. Ти много скоро скочи много смело в басейна, подобри свой рекорд. Кажи ми за последните ти успехи. Скоро приключи моето републиканско състезание на Спорт Палас. Взех 4 златни медала в 4-те индивидуални дисциплини и подобрих националния рекорд на 200 метра брус, който беше също мой. И с 2:34.00 най-големият ми успех до момента, мисля, че покритата майсторска норма, вече съм майстор на спорта, миналата година, декември месец в Солун, на 200 метра брус с постижението си 2:36 на 50 метров басейн се наредих трета в световната ранглиста за възрастта си и покрих майсторската норма. В първите 2 месеца на 2012 година Джорджия става 4 пъти абсолютен републикански шампион. Подобрява 8 национални рекорда и печели 19 медала и плакет за най-добър пловец. Какво ти взима плуването? За 24 часа денонощие аз успявам да намеря време за всичко. Занимавам се с театър, тренирам, отдавам много голямо внимание на учението, защото учението и спорта вървят ръка за ръка. Намирам време да излизам с приятели, забавлявам се, но плуването, колкото ми взима, много повече ми дава. То ми дава тръпка, усещане, ролята на победител, изграждаме като голям човек за бъдеще. И равносметката. До февруари 2012 година Джорджия е 35 пъти абсолютен републикански шампион и има извоювани 240 медала. 9 златни купи, 9 статуетки за най-добър спортист и 49 подобрени рекорда. А учението? Господин Владимиров, Джорджия е ваш възпитаник. Тя как се справя и с училището?
Тя е отскоро наш възпитаник, обаче аз съм много горд от това, че тя избра най-накрая нашето училище да учи в него. И не само защото е добър спортист и има високи постижения в спорта, ами и заради това, че тя доказва моето мнение, че когато човек има един талант, той има и още други скрити таланти. Въпросът е да му се даде възможност да ги покаже, защото тя е не добра ученичка, справя се идеално с учебното съдържание, има таланти в сферата на театралното изкуство. Скоро участвахме в една партньорска среща по програма Comenius. Тя беше част от делегацията, показа прекрасни познания по английски язик, така че просто чест и гордост е за всяко едно училище да има такива ученици. Защо спортно училище е най-подходящо за децата, които искат активно да се занимават с спорт? Това е един въпрос, който през годините малко беше отбягван. Не знам поради какви причини, може би родителите имат странни амбиции за развитието на децата си, но първо училището е един притегателен център за деца, които искат да се занимават активно с физически усилия. Второ, тук те получават не само познания в областта на спорта и умения, но получават и много високо качествено образование, общо образование. Трето, режима на обучение е съобразен с изискванията на съответната възраст, с изискванията на федерациите за постигане на високи спортни постижения. Какво означава индивидуално обучение? Индивидуалният план представлява персонално обучение. Учителя се занимава с ученикът, ти си сам в класната стая и ако, например, в клас имаш да вземеш 120 учебни часа с другите ученици, индивидуалният план ти предоставя само 30, в който ти трябва да събереш всичката най-важна информация и да я научиш. Мисля, че индивидуалният план е по-трудно, отколкото да си в клас, но пък си има и полезни страни. Може да се съсредоточиш повече, да обърнеш внимание на важните неща, да зададеш всичките си въпроси към учителя и той да ти обърне повече внимание. Това означава ли, че успяваш да научиш всичко, което научават и всички останали? Научавам само основните неща и всичко, което ми е нужно. А всеки спортист, който учи в спортно училище, ли може да бъде на индивидуален план? Индивидуалният план се предоставя се тази възможност само на успелите ученици, тези, които имат успехи и носят слава на родния си град или училище. Спортни успехи, благодарение на това можеш да бъдеш индивидуален ученик. Ти мислиш ли, че ще загубиш по този начин връзката със своите съученици и примерно няма да можеш после да се върнеш в една социална среда, която всъщност е твоята типично детска? Не се ли изолираш по този начин? Не, това нищо не значи. Ние се виждаме с тях всеки ден, чуваме се по телефона и излизаме. И намираме време да сме повече време заедно. Спортни успехи, успешно обучение, време за личните интереси и приятелите. Повече от задоволяващо за 13-годишно момиче. Но това не е всичко. Освен в спорта, Джорджия има спечелени множество отличия в национални и международни конкурси, рецитали и театрални постановки с детско-юношески театър Златното ключе към общински детски комплекс. С моноспектакъла Козет тя има спечелени редица отличия. Обърна се към жена си. Жено, ще пълзиш по корем пред този човек. Тази кукла струва най-малко 30 франка. Козет, гълъбче, какво чакаш? Защо не вземеш куклата си? Тя се приближи, докосна ръката й, но като че не допират с нея, я опари. Защо не си играеш? Попита мъжът. Но аз си играя. После грабна куклата. Ще я наричам Катрин. Всичко е състезание в нашия живот. Всичко е, как да ви кажа, добрият смисъл на думата борба за утвърждаване на личността. Разбрах, че сега на републиканското на крака е станала
залата, публиката. 200 метра брус, нали това беше? Ами на крака и стават и на представлението, като завърши Козет. Публиката става по същия спонтанен начин на крака. Ето ги знаци на равенство. Освен това, не забравяйте, че е същата конвенция. Публика и сцена. Зала и басейн. Нали? Басейн е също сцена. И тя също там тържествува по този начин, по който една актриса би тържествувала на сцената. Много още неща има. Много. И после аз не мога да не допусна, че бидейки спортистка, тя пак е в роля някаква. В роля на едно смело, щуро, много надарено от Бога момиче в тази посока да плува като рибка, както я наричат рибка. Да си в тинейджърска възраст и да се занимаваш с театър. Какво ти носи това? Какви качества развива в теб? Какви врати ти отваря за бъдеще? Първо, една голяма култура. Много по-голяма култура от тази, която имат техните връстници. Значи познания за големи автори, за голямата литература, за световната, за европейската, разтваря страшно хоризонта, знаят понятия много. Понятийният им апарат става свободен, хубав, разкрепостен. Те стават едни деца, които в лицата им просто се усеща интелигентността и културата. Изписва се върху тях. Второто нещо, което тинейджера може да получи от тези занимания е чисто поведенчески модели. Значи те имат, както са разкрепостени и както са шумни, те имат много сериозни проблеми с комуникацията. Някои от тях имат и комплекси. Някои от тях не могат първи да започнат диалог, нали разбирате? Не знаят къде се държат ръцете, примерно. Не знаят взаимоотношения момичета, как да се държат. Нали разбирате? А театъра дава този вид поведенческа култура. Младият човек в обществото да бъде спокоен, да плува като риба във вода, да бъде като на сцена. Вижте, погледнете как е седнала. Тя като актриса е седнала. Вижте, крак върху крак, ръцете положени, а не както сядат сега, тинейджерите, знаете как изтърсено сядат, напълно така неглижирано. Готвейки се за бъдещи артисти, те оглеждат тялото си, поведението си, начина на общуване и подчертавам, комплексите падат. Детето се сви под масата и извадим там едно малко парцалче. Вътре имаше оловна сабя. През юни 2011 година Златната рибка на Варна доказва, че има и златно сърце. Тя изиграва своя моноспектакъл Козет по романа на Виктор Юго "Клетниците" с благотворителна цел. Всички средства, събрани от продажбата на билетите, са предоставени на Българския червен кръст. Всички в семейството са привързани към животните. Мисля, че за човек се разбира по отношението му към животните. Всички сме любители, имаме си 2 кучета и една котка. Котката ни е по-специална, донски сфинкс. И е много приятно, когато се прибереш и всички те се втурнат към теб и искат да ги галиш, да им се радваш. Как се казва котката? Разкажи ни малко повече за нея, защото тя наистина е много специфична. Котката е порода донски сфинкс, без косми. Котка, много рядка порода. Името и родословното и дърво по документи, Амалнета Нанксенамун трета, но накратко и викаме Клеопатра Клео. Тя, тъй като произхожда от Египет, египетска принцеса. Обърнахме много внимание на котката, разкажи ми малко за сестра ти. Сестра ми, тя е по-малка от мен, на 8 години, но въпреки това има много медали, отличия, нищо, че е по-малка от мен. Върви по моите стъпки, по отъпкан път. Винаги гледам да изслужа за пример. Тя е едно много усмихнато и лъчезарно дете, много контактно, говори без притеснения. Всички я познават, много се старае. Мисля, че има голям потенциал да се развива и занапред, но ще видим какво ще й предложим. Живота. Ти добра голяма кака ли си? Ами, доколкото мога, старая се. Разбира се, и ние си имаме някои противоречия и се дразним от време на време, но това е неизбежно при децата. Майката на Джорджия е и нейн личен треньор.
как се съвместяват характерите на майка и дъщеря, и на треньор и спортист. По какъв начин едно дете на 13 години приема факта, че непрекъснато е под опеката на треньорът си? Майка ми е личният ми треньор и мисля, че това е много хубаво и правилно, защото с нея мога да споделя всичко. Тя ми е като приятелка, моята най-добра приятелка, мога да отида да й кажа всичко, тя да ме посъветва и без никакви притеснения да обсъдим това, което ни интересува. И мисля, че няма по-добро решение от това, тя да ми е майка и мой личен треньор. Имате ли конфликти с нея за това, че сте почти по цял ден заедно и примерно тя трябва да ти налага един строг режим на тренировка? Понякога има някакви противоречия и несъгласия, но винаги тези неща се изчистват. Никога не сме имали сериозни да се задълбочаваме в проблема. Винаги намираме решението заедно. Никой не налага своето мнение. Но иначе аз се състезавам за спортен клуб Галата 2009, който е клуб плуване и модерен петобой, което е хубавото, че имаш възможност да се състезаваш и в плуването и в модерния петобой с председател Силвия Желязкова, много усмихнат и лъчезарен човек. Оказва се, че твоите физически занимания не са само в басейна. Какво правим в тази зала? За всички спортисти е много важна и физическата подготовка, защото не може да се разчита само на плуването в басейна. Нужни са и допълнителни тренировки, като гъвкавост, бягането е полезно за всички спортисти. Бягане в тръс развива просто допълнително моите физически качества. А сега тук в залата с кого се занимаваш? С моя личен инструктор Сашо, който ми подготвя персонално всички тренировки и се грижи за моята физическа подготовка и да съм в кондиция на всяко състезание. И сега е време Сашо да ни каже какво точно прави Джорджия тук в залата, защото обичайно за хората плуването е в басейна. И за повечето хора е странно. Аз се хванах с нея и с майка ѝ, за да може нейната подготовка и нейното представяне да бъде максимално добре и да може да постигне потенциал, максималния си потенциал за годините, в които е тя. И първо имахме малко повече обяснения, защото плуването и щангите, или във фитнеса, всъщност залата, са доста противоположни неща. Но оказа се, че част от движенията, може би около 50% от движенията, които се изпълняват в фитнес залата, помагат за плуването, за определени стилове в плуването. И делфина, и бруста, и крола. Така че тя подобрява и постиженията си, и начинът си на плуване. Оказва се, че пловците трябва да бъдат и гъвкави. Стречинг тренировките са неминуема част от графика на Джорджия, освен заниманията в фитнеса и разбира се в басейна. И ако плуването е известно, че е полезен за всички възрасти спорт, то какво можем да кажем за съвместимостта на залите за фитнес и тинейджърите? Не случайно се казва физическо възпитание и спорт. Значи, първо стигаме до възпитанието и след това вече стигаме до спорта. Ако, както е като Джорджия, като нея, тя вече е прекрачила границата на здравето. Т.е. тя влага всичко от себе си, за да дава тези постижения. Но деца, които ходят на училище, нямат такива желания, такива стимули да бъдат добри, да искат, като Джорджия, да получават медали, да се пишат по вестниците и така нататък. Всеки един спорт, независимо с какво, е напълно необходим. Сега, може би малко ще се получи противоречие, но специално фитнеса е универсален спорт. Защото когато влезе в залата, независимо дали са момчета или момичета на 13 на 14 години, това е възрастта, в която те израстват и те са точно като пружинката. Значи, колкото повече натягаме пружината, толкова повече тя се мъчи да се разтегли. Тоест, едно адекватно отварване върху този млад организъм спомага за неговото развитие, за неговия растеж. Някой път се получава, че костната система изпреварва растежа, изпреварва на мускулната система. Получават се болки в ставите, разтежение на сухожилията, изгърване, гръбначни изкривяване, които вече в
10-11 клас почти не могат да се преодолеят, докато в тази възраст веднага може да се забележат тези неща и да се коригират.